и поглед към летните празници, един от тях, който народът много обича и много почита, свързан с различни ритуали и обичаи. Днес е Петров ден, поздравяваме отново всички, които имат личен празник и чието имена са свързани с днешния Петров ден. А иначе празника, както ви казах, е свързан с много вярвания и обичай. Трябва даже да направим разлика между начина, по който църквата отбелязва светите първоапостоли Петър и Павел и народът, който пък отбелязва отделните светци в отделни дни ги почита. Днес се почита Свети Петър, а в утрешния ден се почита Свети Павел. Какви са традициите в Ямболския край, ще ни каже в този момент Дани Атанасова. Дани, добро утро! Добро утро от Ямболското село Тенево. Честит празник. Народът ни е много мъдър, защото тези вярвания са свързани с трапезата и с почивката преди всичко в днешния ден. Какви са точно, ще ни каже първо Нели Ройдева, която е председател на читалището. Добро утро. И благодарим за гостоприемството. Ето колко много жени ни посрещнаха тук. Ще пеят, ще танцуват малко по-късно. Какви са вярванията днес? Вярванията са, че днес задължително трябва да работим до обяд, за да ни е спорна годината. На обяд всички се прибират от дома, подрежда се една богата трапеза, на която задължително трябва да има най-голямото петровско пиле, хубава баница, да има топли напитки, да има петровски ябълки, петровски круши и една хубава група, която да пресъздаде обичая Петров ден. Ще ни го покажете след малко. Тук обаче правите вие, как беше точно? Ямбулска. Милина, ямбулска милина. Тя се прави днес. Тя се прави днес, разточват се много тънички кори, после се слага сиренци и яйце вътре и корите се набират. Това е специфичното за този вид баница. Корите се набират като за баклава и се подреждат в тавата и става много вкусно. Аз искам да попитам малко музикален фон. Възможно ли е да имаме в днешния ден като за Петров ден, докато аз ви питам за други характерни неща? Дайте тон на тези хубави момичета да ни изпеят нещо. А може ли само вие да ми кажете, докато те се разпяват. Кажете ми, какво друго се прави днес на Петров ден? Какво се слага на трапеза? Еми, слага се ябълки, петровски круши, на баница, торти, такива работи. Така, баници, торти, разбрахме в днешния ден. Може ли да дойдете? Очаквах малко по-тихичко, за да можем да се чуваме, но вие сте много гласовити. Кажете ми нещо, което одеве се тук показахме. Всъщност вие оставихте това, какво е, бяхте, вие сте го приготвили рано сутринта. Какво е това? Ами това е вид погача. Само с хляб. Няма нищо вътре. Намазана е с яйце и с сирени и с меродийка се поднася като хляб. Петела после ще бъде готов. А не ли възможно ли наистина малко по-тихичко или тук няма кой да ни пее тихо? Момичетата са в настроение, виждаме всички, цялата група. Така че в този обичай, в това празнуване на Петровден, какво ще има освен това характерно изпълнение, песен, която се пее точно днес, танците какви са? Право хоро обикновено са хора, които са затворени хора, които се играят точно на този ден. Тоест всички стават, пеят и танцуват. Няма музика, която допълнително да им помага. Те си пеят, те си играят. Можем ли сега това да го покажем? Можем да го покажем. Хайде тогава да го покажем това. Освен музиката, да има и танци. Докато приготвяме тази пита, още веднъж да кажем, тя е много характерна за днешния ден, точно на Петровден. А в другото помещение правят петела, който ще видите малко по-късно на следващото включване, нещо, което днес се приготвя. Ето и атмосферата от танците. Започнахме го рано, след 9 часа ще ви покажем какво приготвихме на трапезата днес, разбира се, с настроението от тази фолклорна група тук в Ямболското село Тенево. Ани, благодаря ти. Запазете това настроение в сладки приказки и песни. Протича днешният Петров ден с изпълнение на всички традиции и гозбите, които са изключително важна част от празника. От тези хубави традиции в по-малки